the greatest jobs president. And we are going to make our country great again. Скандален. Grab him by the pussy. Харизматичен. Конфликтен. Егоцентричен. Повярвайте ми, аз съм много умен. Това са само част от епитетите, с които е описван американският президент Доналд Тръмп. Измина цяла година, откакто той пое този пост. За това време държавният глава се утвърди като една от най-противоречивите личности в историята на Съединените щати. Между сериозното и комичното. Между политиката и скандала. Това е шоуто на Тръмп. I, Donald John Trump, do solemnly swear. I, Donald John Trump, do solemnly swear. That I will faithfully execute. That I will faithfully execute. The office of President of the United States. The office of President of the United States. Януари 2017 година. Доналд Тръмп официално стана 45-ият американски президент. За изненада на мнозина, той успя не само да спечели номинацията на републиканската партия, но и да надделее насочената за фаворит представителка на демократите Хилари Клинтон. Изборът на президента Тръмп в Съединените щати беше най-нестандартното събитие в западния политически живот от Втората световна война насам. Напрежението ескалира още през първите дни на Тръмп в Белия дом. Хиляди хора излязоха на протести срещу новия президент. Никога по-драматично не е била разделена Америка, както през тази последна година. Тръмп разгневи мнозина с решението си да извади Съединените щати от Парижкото климатично споразумение. Излизаме, започваме преговори и ще видим дали ще постигнем споразумение, което да е честно. Ако успеем, прекрасно. Ако ли не, няма проблем. Всички ние споделяме тази отговорност. Да направим планетата ни велика отново. Освен това, той взе серия от мерки, искайки да намали броя на имигрантите. Променило ли се отношението на американците към чужденците? Анелия Илиева от 7 години живее и работи в Сан-Франциско. Сан-Франциско е един от най-либералните и разнообразни градове в Съединените щати и е много трудно да се усети промяна в отношението. Над 50% от населението на града е съставено от хора от различни народности и националности. Дори тук обаче, през последната година, започнаха да се случват някои единични и изолирани прояви, където отделни хора, да речем в градски транспорт или на други обществени места, намират за уместно да влязат в словесен конфликт с някой, който говори на чужд език или изглежда по малко по-различен начин. Според Иван Кънев, който също живее зад океана, сериозен проблем е медийното внимание, на което се радват крайно десните формации. Това, което Тръмп направи, е с изказванията си, да подтикне медиите да дават повече ефирно време на тези групи. Те винаги са съществували и посланията им са едни и същи. Това, че има много голямо отразяване, легитимира допълнително съществуването и програмата на тези формации. Те вече не са маргинални герои с минимален допечатък върху обществените процеси. Сега те са част от централните емисии новини. Откакто Тръмп е в Белия дом, един въпрос измъчва милиони хора по цял свят. Как се стигна до тук? В историята на американските президенти, всеки път, когато имаме нова медийна технология, имаме и президент, който се превръща в нейн господар. Примери за това са Рузвелт и радиото, Кенеди и телевизията. А сега имаме господар на твитовете. Тръмп често е определен като медиен продукт. Той обаче обяви война на традиционните медии. Fake news. The news is fake. Fake news.
Медиите зад океана на своя ред не пестят критики. Всеки гаф на Тръмп веднага се превръща в център на вниманието. Trump was in Brussels for the NATO summit, as I was saying before, and when they were lining up for one of their photos, look at him get kind of handsy with the prime minister of Montenegro. All right, out of my way. Out of my way, you Montenegro. Alpha male coming through. Sit down, pink hair. I don't... What a jerk. No. Morale among staffers is reported to be low. Why, I have no idea. It seems like everything's going great, but... A lot of Trump staffers want out. In fact, this video captured outside the White House after an all-staff meeting seems to indicate that there is some unrest. I think I saw Melania in there. But after it came out that Tillerson called Trump a moron, Tillerson held a press conference and called the president smart. Then he said, do you think the moron bought it? Твитовете на Тръмп изправиха света и пред нова ядрена криза. Казах на Рекс Тилърсън, нашия прекрасен държавен секретар, че си губи времето, опитвайки се да преговаря с малкия ракетен човек. Севернокорейският лидер каза, че ядреният бутон е постоянно на бюрото му. Може ли някой от неговия съсипан и уморен от глад режим да го информира, че и аз имам ядрен бутон, но моят е много по-голям и по-силен, а и работи? This is about... Става въпрос за това кой е по-големият мъж. Става въпрос за неговото его. Той си казва, някой е проявил неуважение и аз трябва да му отвърна. Основният въпрос е дали някой ще се осмели да натисне ядрения бутон. Лично аз смятам, че това няма да стане. По-скоро ще се засилват способностите на двете страни, и не само на тях, на тези две страни, очевидно на държавите, които притежават ядрено оръжие. И аз си мисля, че се връщаме обратно към времето на 80-те години, студената война. Не се страхувам, че Тръмп може да започне война. Притеснявам се от инцидентно започване на конфликт. Напрежението е толкова високо, че всякакъв инцидент може да запали искрата и да започне мащабен конфликт. Също както се случи и през Първата световна война. И двамата лидери имат много голяма изгода да кръстосват шпаги във виртуалното пространство и да убеждават народите си, че единствено те са хората, които могат да предотвратят грозящата ги заплаха отвъд Тихия океан. Тръмп разбуни духовете и в Близкия изток, признавайки Ерусалим за столица на Израел. Решението за Йерусалим беше послание към неговите основни поддръжници. Много от тях са евангелистки християни и други консерватори. Те са силно обвързани с тази тема. По този начин Тръмп им направи нещо като ефтин подарък. Освен това той казва, хей, вижте, аз направих нещо, което никой преди мен не успя да направи. Това му спечели, между другото, подкрепа в много важни групи, гласуващи важни съсловия в Съединените щати. Той, разбира се, привлече на своя страна всички еврейски организации, които са с силно влияние в САЩ. Накратко казано, Нью-Йорк е негов. Това означава и едно много силно финансиране на неговите кампании в бъдеще. Съединените щати се превърнаха от посредник между страните в конфликта в страна в конфликта. Това е съвършено нова ситуация, но като имаме предвид, че десетилетният неуспех на преговорите за мир, можем да се надяваме, че сега при това разместване на пластовете преговорите ще се окажат и по-успешни. Тръмп обтегна отношенията си с Лондон и Берлин. Стигна се до там, че планираното му посещение във Великобритания беше отменено заради опасения от масови протести. Той е ужасен, ужасен човек. Той е расист, хомофоб и сексист. Той обединява всички лоши черти, които човек може да има. Да стои далеч от нас.
Скандалите с участието на Тръмп са много, но един може да го извади от Белия дом. Става въпрос за предполагаемите му връзки с Русия. Намесил ли се е Кремъл в миналогодишните избори? Отговорът на този въпрос търси разследване, оглавено от специалния прокурор Робърт Мълър. Всеки ден в медийното пространство тук, една част от хората коментират как Робърт Мълър е ударил на камък и с разследването му е свършено, защото няма никакви новини. А друга част от хората коментират как това, че няма новини, означава, че разследването е в заключителните си фази и отстраняването на президента Тръмп предстои в най-близко бъдеще. Всички скандали, в които е замесен Тръмп, се отразиха крайно негативно на неговия рейтинг. Статистиката сочи, че той се радва на рекордно ниска подкрепа. В сравнение с неговите предшественици, Барак Обама и Джордж Буш младши, първата му година в Белия дом изглежда като истински кошмар. Но дали наистина е така? Тръмп свърши възхитителна работа по отношение на запазването на своите основни поддръжници. В зависимост от това, кое проучване гледате, между 30 и 35% от населението на страната стои твърдо зад него. Те наистина го харесват. Това, което той не успява да направи, е да премине тази граница от 30-35%. Основният кост на Тръмп е неговата харизма на успешен бизнесмен. Много хора са ентусиазирани от плана му за най-голямото намаление на данъци в американската история. Преобладаващото мнозинство от поддръжниците на президента не съжаляват и всъщност са доволни от усилията и прогреса му да осъществи обещанията от предизборната си платформа. Експерти придават голямо значение на предстоящите избори за Конгреса. Те ще покажат дали републиканците ще запазят мнозинството си или демократите ще ги изместят. На карта са заложени всичките 435 места в Камарата на представителите и 33 от 100 места в Сената. Изходът от вота може да се окаже решаващ за бъдещето на Тръмп. Ще бъдат избори, които ще решат от тук на сетне бъдещето на и на републиканската партия, но и на демократическата. Ако се представи добре, ако републиканците си запазят контрола над Конгреса, тогава той ще има отлични шансове да бъде преизбран. Ако от друга страна се представи зле или по-скоро се представи така, както всички очакват, тогава републиканците може да започнат да се отдръпват от него. Изненадващо или не, редица експерти смятат, че Тръмп има реални шансове за втори мандат. Ако тези избори се провеждат днес, вероятно бих заложил на това, че той ще бъде преизбран, защото той има изключително добра тактика и добри умения да се бори в изборна ситуация. Дали Тръмп ще се пребори за втори мандат? Рано е да се каже. Въпреки това, преди дни той даде заявка да остане и след 2020 в Белия дом. Със сигурност Тръмп още в първата си година остави ярка следа и в историята на Съединените щати и на световната сцена. Втората година на Тръмп започва, а светът е в очакване.